Аз имам два домашни любимеца, които осинових. Един от улицата, другият организация, която спасява котки в бедствена ситуация. Осиновяването на коте, както за нас, така и за него, има множество предимства. А иначе казано, за котето това е уникален шанс и възможност за ново начало в живота му да бъде по-добър от предния. Осиновяването на коте за нас може да донесе удовлетвореност, че сме помогнали на животно в нужда. И за двете страни е благоприятно и така можете да развиете добра връзка с вашият нов приятел. Защо реших да го направя? Аз винаги съм обичала животните и за мен те са изключително невинни същества, които заслужават да бъдат обгрижвани, обичани и в замяната дават много повече. Когато осиновите коте, освобождавате място за следващото, което има голяма нужда от помощ. Осиновяването дори чисто финансово може да излезе по-изгодно за вас, ако въобще може така да се каже. Няма в близост до вашия район, отидете на улицата. Предполагам, дори в момента има адски много котта на улицата. При мен не могат да се случат нещата, тъй като живея под наем. Те сами избраха всъщност мен. Реми е едната ми котка, директно от улицата. Просто видях го случайно на едно стори, на едно момиче в Инстаграм, което познавам. И реших да му дам шанс да има хубав живот, какъвто заслужава. Защото котенцето беше все още малко, сигурно на 2 месеца и беше ударено по главата с не знам какво нещо. Просто или са го блъснали, или някое животно го е ударило. Главата му беше цялата подута, беше с счупена опашка и на клипа мялчеше, така се едно казваше: спасете ме. При което аз реших да му дам своята любов и в замяна в момента аз имам неговата любов. И наистина е нещо, което трудно може да се опише. Другата котка, тя е осиновена от организацията. Всъщност организацията се казва Orange Kids. И неговата история също е доста трогателна, тъй като котето е било изхвърлено заедно с сестричката си от хора, които просто са решили да го изхвърлят извън дома си, заради това, че не са пухкави котки, каквито са очаквали да бъдат. Съответно, те ги излагат на опасно, защото това са бебета котенца, поне когато са ги изхвърли, са били много малки и те на около 2 месеца. И половин моята котка остава без едно око и съответно другото момче е с доста затруднения. Не вижда добре, мисля, че вижда едва 30%. И дълго време следях тази организация, която качваше изключително трогателни клипови снимки на него и споделяха колко е миловиден, колко добра котка е, колко добродушен, колко игрив и просто се личеше в него, че е специална и различна котка. Личеше си, че е обичлив. Казаха, че е бил галовен и съответно аз много се впечатлих от всичко, което хората така емоционално написаха и почти не се замислих, съответно го осинових. И сега наистина съм изключително щастлива и благодарна, че съм предприела тези действия, защото самата история дори за тях двамата е много по-красива, много по-ценна, отколкото да отида до магазин и да си взема животно, което не подкрепям. Това е наистина... не би трябвало един живот, какъвто и да е, било то човек или животно, да има цена и стойност. Те са безценни и не мисля, че трябва да се предлагат. Така че аз апелирам към хората да осиновяват от улици и организации животни, които наистина се нуждаят. Това беше една лична история от моя много близка приятелка, които осиновиха тези две прекрасни котенца, които лично съм виждал и мога да потвърдя, че това са най-уникалните котки, които можете да си представите. Благодаря много за личната история, за мен е много ценна, дори малко сърцераздирателна,
но хора като вас са изключителна рядкост и искам да го знаете, че много се гордея с вас и страшно много ви обичам за тази постъпка, която сте направили. Благодаря за историята, а сега ще ви покажа в Google Docs, който бях задал 2 въпроса, какво са написали хората. Защото има достатъчно бездомни животинки, които имат нужда от грижа и не смятам, че живо създание трябва да има някаква цена и да го купуваме сякаш е предмет. Също така, факта, че хората си търсят породиста, красива котка е изключително материалистично погледнато, което е чиста прищявка за притежание на нещо лъскаво и скъпо. Вместо това има толкова котки, които се нуждаят от дом. Да не говорим за това, че после точно тези закупени животни ги изхвърлят на улицата, което е още по-лошия вариант. Така че за мен това не е хуманно и е някакъв глупав маркетинг. Бих осиновил домашен любимец поради една причина. Спасявам живот. Безплатно е и ми са жални. По този начин дава шанс на едно изоставено същество да бъде обичано. Бих осиновял кота, за да помогна на неговия живот. Да бъде отглеждано по нормален и здравословен начин, а също така и да се освободи място за друго животинче, което се нуждае от помощ. Като малък си осиновихме с баща ми куче от приют и беше много хубаво да гледам как пораства и се лекува от раните си. И става все по-щастливо заради грижите ни. Затова да вземеш животно от приют е много благородно и приоритет. За да го спася! Защото има много изоставени животни.